На 30 години стана за първи път чистя топка. Ето стига съм се правил, че чистя топки. На всички им стана ясно, че не мога. Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Аз съм Кирил Савов и това е второто видео в него. Както вече знаете, аз ще ви представя животът и тренировъчния процес на един хандбалист в България. Всичко, което ще се случва от тренировките в залата по хандбал, така и в фитнеса и до някъде във възстановяването, доколкото мога, разбира се. В днешното видео ще видите една изключително интересна тренировка, изключително динамична тренировка. Ще има доста сблъсъци, ще има доста пасове. Това, което ще видите в общи линии е една тренировка, в която ние се разделяме на два отбора и играем 6 на 6 на една врата, без условия, без някакви специални указания или нещо подобно. Чисто и просто наподобяващо официалния матч и това какво ще се случва на него. Съответно, за да можем да изгладим грешките и да подобрим някои аспекти от нашата игра. Към финала вече на самата тренировка и по-скоро след финала на нашата тренировка ще преминем и към няколко упражнения за физическа издръжливост, които доста са си натварващи, ще видите реално погледнато, особено след като 40 минути сме се били, както ние казваме на жаргон, и сме играли в защита и в нападение, сме се редували, което съответно е доста изморително, но няма как, така е, трябва да имаме физическа издръжливост и да можем да се справяме. Другото, което интересно ще видите е това как аз се мъча да изчистя една топка, тъй като ние използваме едно нещо наречено клистер, което лепне по самата топка, то ни помага да имаме по-голям контрол над нея. Вече дали успявам да изчистя както трябва или не, мисля, че на всички им става ясно, че един от първите пъти, в които го правя в живота си, и в общи линии не съм от хората, които го правят, просто взимам на някой друг топката, който си е изчистил, естествено. Така че за момента приятно гледане. Така. Помниш ли? Да. Дай, по-бързо. Днеска няма вкарам мая. Да махна камерата. Махни си на камерата, ма. Две. Хай. Окей. Да, ще бъде топ лизо, Няма бе, спокойно. Тя моята глава ще е там. Митя сам. Любе имаме. Мите нямаш, Любе имаме. Ти, Любе. Ай, момци, говорете си там, Любе, говорете си. Ясно е, че не играеш трети, ама...
Ти ще го изрежа с пок. Кой на атака, кой с пилта. Гледаш окно. Не са бот за пил. Пил тука, пил тука. Любе. Наказание, йоп. Вид кое. Hello. Hi. Окей. Окей. Какво правим? Сега легни за 10 жици. Ще правя, кума бърка, брат. Ти на камерата. Едно и половина, 2, 2 половина, 3, 3 половина, 4. На капата. Вие защитниците сте минават през 6, аз не минавам като пил днес. Еле, да ти кажа ли на твоята девятка къде беше? Ето тук. Знам. Какво мислите кош тогава? Така не сме човек по-малко. Ваш проблем. Там си. Аз щях да съм по врата, ако бях продължил. Имаме, Любе, имаме. Имаме. Тук сме. Тук е пилта. Тук сме, Любе, тук сме. Тук е после. Пламенов, нямаш Пламенов! Пилта! Добре, браво. Пилта, Мите сам. Стой долу, стой долу. Браво, Мите. Сам Мите. Мите. Фау, фау! Браво. Пилте се за! Менете, Рубе! Нямаш пилта! Добре, аз ще помогна. Мите, там. Къде? Мите, бил! Нямаш, Мите! Мите, нямаш! Кире, тук сме, Кире! Без ръцете, бе, ръцете. Да се подпирайте ръцете. Приса на мене, приса на мене. Приса на мене. Ай така, как се казва на норвежки фифан? Так по редак, преди какво означава? Толкова за днес. Так ли беше това? Пуснам так, гледай благодаря. Да. От Норвегия дойде на норвежките очи. Шуен! Дай, чака, гум. Кажеш на камерата, че се тренировка.
Не, мислех да го сложа преди, ама трябва да фана Дани, примерно, или някой друг като го прави. Цял живот мога съм носил топки, води, но топки никога не съм чистил. Даже не знам как съм. Се чувствал за себе си. Ама ти не да изкара. Така че не е лошо. На 30 години стана за първи път чистя топка. Как е? Аз съм да ги чистя. За една бутилка влеко се бъде. За дилатката харесва ли ти? Горе с комата. Пак, аз колко стана? Представете съм те били храна. Горе Едната, скакам защото на мен ми този беше любимото. Енги, не виждаме кой е, какво не. Хубаво към ми беше любимото или пташка. Любимото ми. Някой да ни застане там на 6,5-7 метра и през главата. Прац! На един му бях разцепил от тези. Направо нокаут. Пърнам и с директно от теб. Комоция. Ето стига съм се правил, че чистя топки. На всички им стана ясно, че не мога. Надявам се видеята ми да са ви харесали. Ви помоля да се абонирате, да харесате, пишете коментари и да споделите с ваши приятели. Ако ли не, сме живи и здрави. Код такова. До следващия път. Айде, чао!